Та, приятели, днес ще се пуснем на пазалките. На пазалките на две-три пазалки. Две пазалки. 3. И да започваме. Айде. Čekaj tam, čekaj se kači. Čakaj tam, Айде една, две пазалки още. О, мъга. Айде. Тройката да се завъртиме. Много яко беше това. Така че на другите две пазалки, не на една пазалка неща само, да отидем на купчетата. По принцип няма да толкова дълго видео, в което се прави в Роската БГ. Ще е около 5-6 минути, 7. Защото с малко трябва да стигна, така че айде към купчетата, бързо като няма деца. Бързо! Бързо! Опа! Лянка! Кам? Тук седиме. Още 2 минути. Ще покажем след малко и е зерото, на което трябва да се таком. Да ви го покажа. Така. Айде да слизаме от тук. Тук телефончето го спа камерата, на което ще се щупи. Ето тук скачам, мазам, правим, струвам. Ладно да направим. Това малко разполушкаме. Айде! Канал на Роската БГ, дайте. Хоп. Айде! Лушкаме се малко. И слизам вече, няма повече да се лушкам, защото няма време. Хора, потегаме към езерото, езерцето, да го види. Опа! Ето вижте езерото. Ето гледа ли се, добре. И хора това. Добре. И хора, това беше мен, абонирайте за каналска банда, дайте да има и това беше мен. Чао!